Здравейте! Вие сте с предаването Healthy Lifestyle и с мен Джуджи. И тази неделя ще бъдем отново в ефира на най-новата здравна телевизия Код Health. Останете с нас през следващите минути, защото ще ви срещна с една истинска оперна дива Дарина Такова, с която ще си говорим за живота, операта, успехите, любовта, превратностите и кулинарията. Ще ви разкажем и историята на създателката на най-известната мексиканска песен в света Беса Мемучо Консуело Веласкис. А, кажи ми обаче, кога разбра, че си голяма звезда? А, аз а, така а, гледайки и други звезди, а, нали, те са някакви много странни. Ти си толкова, наистина си огромна звезда, в същото време а, си толкова... Ме не, не, аз а, не дай да се смееш, това е абсолютен факт, защо да не го кажем, когато има какво, за какво да говорим. Не, аз се смея и веднага, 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 веднага ще те спра а, с това, част никога съм се чувствала голяма може звезда. Може би това е... Тайната, никога, не никога не съм се чувствала, никога не съм го подчертавала. И в същото време знам, знам, че от реакцията на хората, от това, което са ми говорили, начинът по който са се отнасяли към мен, от комуникацията с, с публиката, с колегите, знам, че съм нося, нося в себе си, особено докато бях в активна кариера, тези черти на Примадона в... и няма как. Защото Примадона в България е малко така нарицателно, да. нещо като някаква капризна а, а, да, такава, а Примадонна или първата, първата жена да. в, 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 на италиански всъщност е главното действащо, главната, героиня в, действие, в операта, главната да. героиня в операта. Разбира се, не само сопрана, но и мецосопранат. Uh, и да, през цялата си, си кариера, през целия си певчески живот съм пяла само най-големи и прекрасни роли, така че да, в това отношение аз съм Примадона. И няма как да не, да не прихващаме от, и от това да. поведение за това, защото uh, нашият uh, оперен свят, той е, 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 това е едно си изкуство, което е свързано обаче с една много такава странна и извънземна нереална атмосфера. Затова и големите почитатели на операта са абсолютно пристрастени и така трябва да бъде, защото когато се слуша, когато се гледа опера, когато се присъства, когато оставаш част от този свят, наистина биваш пренасен в едни други измерения. No едни други измерения на красота, на други времена, на друг героизъм, на друга женственост. Дори тези, които не разбират операта, може да им е смешно за някои текстове или за някои ситуации. Не е на празно режисьори и Режисьори да. в днешно време а, искат да пренасят а, а, да вадят а, от нафталина да. оперите, защото им се струва, че минавайки през вековете, те са някакси изразходени. И все пак аз твърдя, а, че операта е прекрасна такава, каквато е. Да, а може да се трансформира и да се видоизменя, ако наистина режисьорът един постановачен екип успее успее да респектира музиката и музикалната партитура.